На 12 февруари 1947 година спокойствието на далечния изток на Русия е разкъсано от драматично небесно представление. Огнено кълбо, препускащо през атмосферата със скорости от 25 000 км в час, избухва в ослепяваща светлина, разпада се на множество късове и се разпръсква като дъжд над вековните сибирски дървета. Това е падането на Сихоте-Алинският метеорит, записано в историята като едно от най-добре документираните метеоритни събития. Сихоте-Алинският метеорит принадлежи към класа на железните метеорити. Основният му състав е желязо, около 93%. Оценките сочат, че преди сблъсъка с земната атмосфера, масата му е достигала впечатляващите 90 000 кг. Оказвайки се под огромното налягане и температура при навлизането в атмосферата, желязната маса не издържа и се разпада на хиляди по-малки фрагменти. Количеството паднали късове се оценява на около 30 тона, като размерите им варират от грахово зърно до гиганти с тегло от 1745 кг. За разлика от много други метеоритни падания, Сихоте-Алинският е имал късмет да бъде наблюдаван от множество очевидци. Светлинната пътека на огненото кълбо е забелязана на стотици километри разстояние, последвали силни взривове при разпадането му и силен звук от падащите фрагменти, които оставят по земята кратери с размери до 6 метра. Този малък фрагмент от него е част от нашата природонаучна училищна колекция към 52-ро основно училище Цанко Церковски, град София. Наричаме го Нашето сърце.